Той за мен ги направи. Да. Нашата отишла Кенев. Много ясно. Зъбите. Ще бутнеш това на... Штак. Спомням. Супер, отиваме на круиз. Ама мириш главата. Дигни го нагоре, така е. Отиваме на круиз. Добре, цветост. Ама си на галата. Мими, това с червените стълби, брат. Сваровски ще ми изведеш ли? Къде е? Ето на го. Айде, само кажи какво искаш. Чувате ли манипулацията? Как действа? Действена кадрова коса. Дайте вчера това да че Византийски империя са гърци. Точно той кой из групата. Ма никой не го забелязва според мен. Не, то 100% е джипчия. Не, аз се притесних. Не знам, кажеш ми, ела. Дай тук. Спива ли? Не спива, да, ще излезе тук. Аз не го обвинявам, обаче кой твърде дълго по нас. Право си пикпокет. Мими? Какво стане, да? Какво ловихме? Пикпокет. Тук що ловихме пикпокет. Аз съм толкова наблюдателна. Дай. Никога не дръпи дявола за пашката. Добре ли няма? Оставям си. Не си захна това. За. Да. $2900 турски лири. Мисля, че беше. Не мрънкаше, че няма тук. Вече ли си? Не напусни. Полето голата сала. Фонтана? Цяло. Хубаво, да. Не, питам те за прическата. Така, и спори, че Видяхме. Награбателно ми се хилеше се. Не, това не е вярно, ще изключим камерата. Сега, не знам, цялата прическата се прави с най-електризиране на косата. Няма. Ще го покажа. Няма такова нещо. Няма такова нещо.
Сигурна съм. Това беше естествена кадрава коса. Да, тя вчера това беше, че Византийски империя се гърчи. Ето, да те видя. Не си печатал. Преди това. Ти на най-интересното изключваш винаги камерата. Не си не изключвам. Как? Булката видиш. О, до сега бяхме... Буква на сърцето. Това не е много две. Милена. Това беше най-вкусният чизкейк, който съм яла, може би. И аз много ми хареса кафенцето. И понеже се сваляше неща от камерата на телефона, не можахме да ви го покажем. Тя няма телефон, с който да снима, няма камера, която мъкне. Двете, Не нали? мога. Двете много ми харесат. Без захар. Аз съм кафеджия по принцип, така че... Без захар чая не е толкова... Трябва му шекер, да. Даже... Да, затова сега ще си купим и от там до нас има комплект 2 чашки кафе с кафе и джезвенце за нас. Дето видяхме оная вечер. Искаш сега да се върнеш да си го вземеш. Добре, ама ти реално имаш кафе. Но нямам джезве. Обаче това кафе Нямам като джезве. свърши и като имаш джезве... Има къде? се продават в България. За... Имаш намерение да замениш твоето кафе Не, аз с ще пия и твоята него, просто машина? виж сега, не, джезвето ще бъде за караваната. А там отнема повече време да се правя, там имам. И аз ще си сложа джезвето в караванката и ще си пия джезве. Не, много ясно, виж, ще излезам пред караваната и ще пия джезве. Кафе. Добре. Аз едва някога ще пропия кафе, но може да пробвам това, дето ти ще си прави. Интересно ми е това, дето сега го как ще бъде. Уко. Виж и такова мълченце. Ти видя, че имаше и долу в Да, земя. аз ги настъпих и И гледам, аз ги настъпих. защото май на късмет. Да. Те са на късметите. Ето има чейндж, има чейндж. Но обменя ли някакви 20 евро или? Предполагам, че няма смисъл. После няма пък. Виж, бакшиши няма. Въпросът е, че си изхарчихме всички турски лири. Абе, я, мими. Да. Даже му махнеш сега. Не знам, няма не това да пише. Не, такава човек. Ти си знаеш, че снимаш? Да си говорим с минало. Добре, няма въпрос. Ще ми хвалиш жмите с хубави. Така. Ти уравасвате за 2 чаши чай Не съм. и за едно Не кръстче. съм. Аз просто Морева. следя бюджета да изряда. Следиш ли? Это, подождите. Ее снимать? Ама си на галата. Камто турки 10. Да.
Видя как ми се стани гласа. Като... Беше много удобно. Мими, а каква тази гра? Мими, това с червените стълби, брат. Не, бе. Не, не. Що да се чак там? Не са. Значи са от друга улица. Айде надолу. Le scale colorate. Ah, okay, yes, you can find them on your left, going straight. Okay, 50 meters, no more than that. On your left, you can see the stairs. Awesome, thank you very much. Не е голяма работа си ти. Гледай сега слезнеш по гъс. Ама ще е много много. Ей, тук е много готино. Пак ще ви трябва. Почвам, да. Фащам. Е, това ли бе? Да, това само и нагоре продължава и още покажете. Що ме още горе? Ай. Един минава покрай мене и минава пред камерата, вика нещо на някакъв език, вика ютубър. Дифон ютубър сабон. Нещо той каза. Как съм аз като ютубър? Избира гласно за някакъв. Случайно с камера да си. И после наляво. Стой да е. Ела тук е. И па изчакай го, ами, виждаш ли? И пак ще върна. Ама аз Вижте я. Не, погледни ме. Я вам погледни. Погледни камерата. Погледни камерата да видиш колко си кисела. Като чай от маре. ще ти пръгна в кошки. Ти ми бракна вече няколко пъти. Ти чая. Намери къде да ядеш. Еми, къде ти го забъркам? Надясно си надолу. Have a nice day, guys. Мерси. That way, Saint-Georges Church. Go straight. 2 minutes. Дай, тук има сладки работи. Така съм, защото нулто помиста не гласа, още се чувствам неловко. Той има ли го камера? Не знам, не. Абе, по-друг ама тая, ама айде, повече няма си купувам броеници. Повече няма си купувам броеници, представи. Що си купи броеници за... Ами Лена плати най-тъпата корабче на света. Което струваше по 100 лева на човек. Винаги ще имате такива спорове, то е ясно, но жената винаги е права. Само в минута клопа. Очаквам. Чакала да се съгласа. И търсим дюнер. Дюнер казва. Аре бе, човек, ви надолу. Маленки, чакаме. А?
Как нямам останало учител? Did you come? Excuse me. Thank you. Вийшов козак. Целта най-после. Ама няма право да снима вътре, чули. Ама какво ще ги искаш тия кадри?